Здравейте! Добре дошли на огледа на апартамент Тристайн в ЖК Лагера. Влизаме в хола. Изложението е прекрасно и панорамата е прекрасна. Като казвам прекрасно, значи източно. Вижда се почти цяла София, както и Витоша. Подовата настилка в хола е паркет. Преминаваме към отсрещната спалня. Тук изложението е изцяло южно, има балкон. Ето другата панорама. В коридора подовата настилка е мрамор, а санитарните възли са с теракот и фаянс. Влизаме в кухнята, която също е с мраморна пода. Има затворен балкон. Тук радиаторът е свален. Следва баня с тоалетна. На пода е мозайка. Стените са с плочки. И другата спалня, която е също с естествен паркет. Тя няма балкон. Ето вижте и панорамата от нея. Сградата е ЕПК. Намираме се на 15-ти етаж, който не е последен. Отгоре има още 3. Ако ви е заинтересувало нашето предложение, заповядайте на реален оглед.